Продължаваме с един голям български футболен успех. Точно така, националният ни отбор по мини-футбол стана световен вице-шампион. На първенството на планетата в Република Южна Африка българският тим стигна до финала, там загуби от Аржентина с 1-2. За цялото първенство, за представянето там и за някои любопитни моменти ще си говорим сега с нашите гости. Пламен Божидаров, главния менеджер на Българската асоциация по мини-футбол и вратарят Тодор Малинов, един от героите на шампионата. Добро утро! Добро утро! Кажете сега, успехът е безспорен, само че кое надделява повече? Радостта от сребърния медал или ядът, че няма златен? Със сигурност, според мен, е радостта от това, че сме на второ място. Искам да благодаря на Български футболен съюз, на Българската асоциация по мини-футбол и на тези прекрасни момчета. Тук до мен стои за мен най-добрият футболист на планетата в момента по мини-футбол, Тодор Малинов. Златната топка идва. Златна топка ще дойде след малко, да, пътува от ЮАР. За това, че направиха това нещо възможно, да сме втори в света. Разкажете повече за самия шампионат и за конкуренцията. Аржентинците не можахте да минете през тях. Ами, конкуренцията на самия турнир беше изключително сериозна. Отборите бяха доста добри. Като чуеш, нали, Германия, Франция, Испания, Аржентина, Англия. Нали, сили в футбола, които са се такива и в мини-футбола. Доста ни беше трудно. Сега няма да крием. Повечето ни мачове бяха на кантар. Но мисля, че от характера, който показа този отбор, чрез него заслужихме това място, нали, да кажем, че сме вице-шампиони на света. Някаква символика в тези матчове. Имаше на 17 ноември матч, играхте с Германия, бихте ги, това всичко ни навежда 25 години назад. Имахме и обрат от 0-2 до 3-2, защото отбора на Колумбия отново този път. Абе, имаше нещо, и между другото и аз си го помислих на самия турнир, че ние толкова символики, пък и няма да го спечелим, и то така се и случи, колкото и, нали, да тривиално да звучи, нали, все пак. Първенството беше в нетрадиционния мини-футбол формат 4+1. Каква е разликата с 5+1, освен че има един човек по-малко? Има доста разновидности. Футбол 5, футбол 6, футбол 7, футбол 8 в мини-футбола. Всички са така доста... Този формат беше подобен на футзала. 4+1. Ние тук развиваме повечето футбол 6, т.е. с един човек повече. Но пак искам да спомена, че вратаря тук играе основна роля, защото когато излезеш, имаш един човек повече, голямо предимство. И нашето голямо предимство беше Тодор Малинов, който играе отлично с крака и вкара 2 гола. Май играе не само отлично с крака, и с ръцете все пак. Кажи сега, голям герой, каза Пламен, златна топка, 2 от мачовете завършиха с дуспи, освен че вкара дуспи, ти хвана няколко дуспи. Как стана там работата? При дуспите, както в големия футбол, така и в мини футбола, дуспите си е рулетка. Имахме късмет, успяхме да победим. Сега, то малко, нали, рулетка, но и малко и до психология. Мисля, че успях в този момент да, как да се изреза по-правилно, да надиграя останалите футболисти, нали, на противниковия отбор, защото едната дуспа се наложи и аз да бия и да вкарвам, и след, нали, последствие и да спасявам. Бе, още не имахме късмет. Какви психоатаки им направи? Ами, поздравявах ги, бавих дуспите. Каквото ми идеше на къл в този момент, имахме късмет и успяхме да наделем. Така, нали, също отбора на Германия, също отбора на Израел, нали, на полуфинала. Надиграхме ги. Най-големият обрат беше, да... Да, искам и съдята след мача ми искаше обувките. С българското знаме. Да, с българското знаме, естествено. Но не му ги дадах. Тъй като той ме изгони на финала и получих жълт картон единствено, нали, за нас в целият турнир. И как се шегуват и моите съотборници, заради мен сме втори, както искаме да го разбираме. Аматьориста се пак повечето от играчите. Има ли опита, професионалния, някакво положително влияние все пак в този турнир, който е много по-различен от големия футбол? Има, да. Имахме футболисти, които са играли на високо ниво, като Данчо Милеев от Левски, Николай Павлов, който също е играл в Локо София и в Локо Пловдив. Благодаря на техния опит достигнахме до това ниво. Най-големият обрат, който така изживяхме всички българи, беше матч срещу Колумбия на четвъртфинала, когато 3 минути и половина преди края губихме с 2 гола и за 3 минути и половина вкарахме 3 гола. Браво, наистина, почти никой така не беше очаквал. Даже и аз вътрешно така бях на трибуните. И това, което най-много се гордеем, е, че на финала над 500 човека скандираха българи юнаци.
Е, това да се чува по света. Дали ще чуваме същото обаче в Австралия до година? Те са домакин на първенството. Ами надяваме се, ще направим всичко възможно да бъдем там първо, защото още не е сигурно. И благодаря на тези момчета, надявам се пак да постигнем нещо подобно. Стискаме палци това да се случи. Благодаря ви много за това участие. Още много успехи ви желаем. Ние естествено сме с вас и ги отразяваме, пък да ги покажем и на хората. Благодаря много. И така, Пламен Божидаров, Тодор Малинов, хората, които представяха България, част от отбора на Световното първенство в Република Южна Африка по мини футбол. Второ място, изключително представяне. Ние продължаваме с реклами, след което